Здравейте! Намирам се на пчелина ми и вали дъжд, акацията цъфти. Пчелите им се работи, но дъжда не позволява. Преди време бях далеч от акацията и имах желание пролетно време да добивам и от този мъж, защото имам приятел, който добива и познати. И имах една мечта и си направих. В момента имам няколко пчелина, всички са до акация гори. Но разбирам другия минус, че дори в идеални условия да имаш като локация, винаги всичко зависи от времето. Защото преди си мислих, че просто трябва да си в гората и всичко ще е наред, но не се оказа така. Всичко зависи от редица фактори. Подготвеност на пчелите за пашата, време и локация. В случая, да кажем, семействата са ми, да кажем, добре. Локацията е добра, но времето не позволява. Но в хубавите дни, които бяха 30 градуса, подуваха акацията да цъфта на 12 април. Това е другия минус на акацията, че забелязвам, че като има хубаво време, акацията, да кажем, цъфти от началото на май до 10 в този резон. В случая тръгна 20 дни по-рано. Но продължителното топло време я подува, както и през зимата. Акацията тръгна и времето се развали, но за да тръгне самата акация трябва да е хубаво времето и след това да се задържи по време на цъфтежа. Тук забелязвам, че има една акация, която отваря и след 7-8 дни отваря още една ранна и малко по-късна акация. В случая сега първата е отворила, втората забелвате първа, но времето най-вероятно няма да позволи да се береме така, както се казва, чиста акация. Имам в някои магазини мед, ще видя от какво е, дали от ливада, дали са някъде отдалеч са взели нещо друго и така. Та правя този клип, за да се види, че времето не позволява да работят пчелите. Аз трябва да поставя матушици, някои отводки и така. Чао за сега!